Един ценен съвет, който бих дал на всеки човек, който се бори с травма и иска да я преодолее. Отне ми 7 години да го осъзная, но това ме направи по-силен от всякога. Ако има нещо, което ви плаши, което е травма от вашето минало и се опитвате да продължите напред, да допуснете този аспект от своя живот отново до себе си, слушайте тялото си. Ако то се отблъсква от това нещо, към което вие се приближавате, то значи не сте готови или не е правилно за вас. Но ако тялото ви бива привлечено от него, но вие се спирате, тогава тук имате блокаж, който е на съзнателно ниво. Много е важно постепенно, малко по малко и бавно отново да се приближавате към това нещо, което ви плаши, за да видите, че всъщност то не е толкова страшно. Вярвайте в себе си и вярвайте в процеса. Всичко ще бъде наред.